Добре дошли на среща с фамилия Дасен. Насладете се на най-великите хитове на Жо Дасен, представени от сина му Жулиен. С акомпанимента на неповторимите Paris Eiffel Tour Orchestra. Автентично шоу, атмосфера, звук и мултимедия. Удивителен глас и обаяние. Убедете се сами, легендата е жива. 6 юни, НДК, зала 1. Билети в мрежата на Eventim и на Билет.bg.